Часът е 4 без 15, събудихме се в 3 година. Спали сме около 4 часа. Правяме се на закъснен, после ще покажем дека сме. Ами, балона не може да се дигне, не трябва да не пробвате вреща. Хора, вижте, имам чувството, че го познавам това момиче. Да бе. Вярно съм минала. Сега е тук сме сега. При звездичките. Не, не лукса сме, наистина. Ето лукса сме. Тук 3 броя, там още 2 броя. И впечатляващото е, че съм за пръв път на първи ред. Ето вижте колко е комфортно. Ето, гледайте. Ти имаш си място. Дай, чакайте, Йоана ме подсети да покаже гледката. Очаква ни страхотно време в Кападокия. Проверихме прогнозата за времето. На 99% вероятност, че ще се качим на балон. Ще ви покажа. Ще ви разкажа дали е страшно. И ще се видим след малко. Хайде! Леле, Брено се намира в някаква пустиня. Така се чувствам. Вижте какви яки момичета, бе. Каква банда сме. Girl power. Нашата група взе решение да не пътува с организирания транспорт автобусите, а да си вземем кола под наем. И в момента чакаме тя да ни намери, защото виждаме, че там имаме паркирани коли, но не знаем откъде се взимат. Ще чакаме някой местен да мине, за да го питаме. Вижте го нашото Йоанче Лелчето как е тръгнал. Ето тук е събрала целият ти багаж. Каза, че има 5 комплекта дрехи, обувки, взела е преса, козметика, а ние, да, и дамска чанта, а ние всичките сме с по 2. Гледайте какво става. Как го прави тази жена, не знам. Каза, че ще направи ревю, като отидем в стаята, да ни покаже как точно се подрежда правилно багаж. Ето в тази кола трябва да съберем 5 момичета заедно с всички тези куфари. Да, браво, Йоанче! Събрахме се, хора. 5 жени и 7 куфара. Срещахме шеф Токи в Кападокия. Вау, хора, гледайте какво нещо, какво място. Къде ще прекараме следващите 4 дни? Мале! Хотел в скалата. Миленче, къде ни водят? Ето е и нашата стая. Леля, ти си вече тук първа. Боже! Спала ли си някога в пещера и сега ще спиш? И сме на етажи. С 3 единични легла, така ли? Много яко. Аз предлагам да спя тук, за да не ви будя, защото става много рано. Добре, съгласна съм. Милото, Бети. А туалетната интересна ли? Това си най-вижда. Ти кажеш да го камъни. Да, бе. Юху! Обещахме на хората, че покажеш туториал как се подрежда куфар. Много внимайте какво ще излезе от този багаж. Тук имаме дънки и пол. Имаме
ретро преса, защото сме селски пръчки. Имаме чанта. Чанта! Козметика, тук са ми козметиката, грилвете, четката за зъби. Още нещо за коса, маша. Слънчеви очила, бижута, бело, готуш. Насам преминаваме към 5 поне аутфита, плюс яке. Ето го едното яке. 5 аутфита само в това разделче е събрала. Дълга рокля за балони снимки. Мале. Преминаваме към спортен екип, защото ще спортуваме. Ти ли снимаш? Ето един папарак. И си очите, спортен екип. Това е жилетка, това е дълга рокля. Аз съм събрала по-малко неща в двойно по-голям куфър. Панталони дълги, блуза, друг потник, друг панталон. Е, не. Не. Ево. Браво! Браво! За да имаме контраст, Бети си показва нейния куфар. Тук са само обувки, само да ви покажа. Имам различни видове токчета, във всичките варианти. Златни, сребърни. Тук минаваме към сака, рокли, 4 чифта дънки. 4 чифта. Този мисля, че няма нужда да го отварям, нали? Този също е твой. Да, и този е моя. Ти сериозно ли? Чао! Аз съм скромна с един. Ма сега ще видим какво съм взела, какво не съм. 10 минути по-късно искам да ви покажа моя аутфит. Приличам на дете идиотче. Ето, така. Има оранжево, това е важното, любимия ми цвят. И всички са прекрасни, ето и Бети. Потегляме, защото момичетата са гладни. Да видим къде ще намерим храна. Малка булка. Сезон 142. Балдахините са срещу Йоана. Къде си паркирала, Йоана? Да, много е хубава. Ама тя и вътре салона и е червен. Това, което в момента се случва е, че сме при него и при моя приятел на... Да, на който забравих името, да, и сега... Да, тя се е скачила на тази кола, нали така, Йоана? Абсолютно, която е, ето тази кола е там. И сега направих един лъж вериш много добър, защото той ни каза една цена, обаче ни се пазарихме и сгубихме... И Александра така го спазари, че безплатно излезе. Не, балона ще си го платиме, но колата ще ни излезе безплатно и ще ни уредят едни много красиви рокли, само ще не може да видите. Нещо като тази, такива много дълги ще се вдеят. И ще ни, той ще ни помогне да се изреде на топ локациите, да се направим супер ясники, даже и ще ни снимат. Така че супер е така, да може да се речете, да се намерите някой местен, аз казах, че ще направим бартер за колата, ще се чуем на вас, за да може следващия път, като дойдете, да се обърнете тук към него и вие да си направите готини снимки. Сега, предстои да ни каже всъщност за колко часа трябва да се качим на балоните. Най-вероятно ще е към 4 часа, ще ни вземат с кола. И невероятно голям изглеждаше балона на снимката. Да. Друго нещо, допълните, което забравя. Ами... Виж какъв прокляк отвън се дига. Say hi for the YouTube. Hi. The best service here. Ще се видим от практика за нас. Много сме доволни от сделката, която направихме. Сега отиваме да ни покаже Йо къде е мястото с килимите, на което се снимат всички лимчета. С кюнци някакви. Обаче вътре няма да може да снимат всички пари. Значи снимането на Аванта свършва до тук. Bye-bye.
Добро утро, хора! Часът е 4:15. Събудихме се в 3:30 и в момента се оправяме, защото 4:10 приятеля, стария познайник на Илана, ще дойде да ни вземе, за да изидеме с балоните. Спали сме около 4 часа. И интересният факт, който искам да споделя с вас е, че... Аз съм с потник на Лена Йоко. И тя се шегуваше от началото, че накрая тя с малкото си куфърче, ръчен багаж, тя ще ни дава дрехи и така и стана. Няма шега, няма измама. Много може да научиш от тази жена. Хайде, оправяме се да закъснем. После ще покажем гледката отгоре. Преди балона те водят една такава пекарна и те огояват, за да може да стане лошо. И да запомниш да винаги това изпитане. Не знам дали знаете, защото аз не знаех какво всъщност значи името Кападокия. Това значи земя на красиви коне. Понеже нашия екскурзовод тук се пошегува за шапката, каубойската, оказа се, че много тематично даже съм си избрала да сложа такава каубойска шапка, защото навсякъде има коне. И така че се надявам да уяздим един от дните, да бъде много студено. Пред хотела беше някакси по-спокойно, а сега навън е супер клинч. Може би като се вдигнем с балона, ще стане още по-студено. Косата! Балона не може да се вдигне, не трябваше да яде толкова кевреци. Не трябваше, ние кевреци не трябваше да яде. Излизаме! Метра височина. 1000 метра, вижте какво става. Къде са балоните? Къде са балоните? Няма ги. Ето ги балоните, вижте. Ние сме най-високия балон. Хора, доста си е страшничко. Ето това там е Дарет Валей. Червената долина. Кацнахме благополучно и сега е време за питник. Ще ни черпят с шампанско. Ето. Юху! Thanks a lot, guys. Thank you very much. Today is wonderful group. Woohoo! You want to take the video, guys? I give the shower. Shower. One, two, three! Woohoo! Здраве! Дадоха ни сертификати, така че
Йоана каза, че утре тя ще вози. Утре ще карам, ще му давам яко газ. Яко газ. Стратосферата ще ни пратиш. Йоана, ти си родена да ме изумяваш всеки път. Откъде ги намери са тия червени маслини? Просто левчето е топ. Гледайте ви хора, толкова наситен цвят. Нали естествено в природа така се намират? А, тя си яйцата и маслините бъди сала. Тая година три яйца бъди сектор маслини. Три яйца бъди сектор. Следния ми блок, ако искате да видите как се бъди с три яйца. Грозни това. Аз съм вашия човек. Днес, след като качих сторита с балона в Инстаграм, получих толкова много съобщения от хора, които са правили опити да дойдат в Турция, за да се качат на такъв балон и не са успявали. Стояли са тук по 5 дни и 5 дни е духал вятър. Така че чувствам се истинска късметлика, че от първия път ни се получи и беше супер яко изживяване. Балоните се движаха сякаш на забавен каданс и гледката беше много красива, леко страшно, понеже се движихме на около 1000 метра височина. А сега сме се заредили до басейна. Аз не можах да поспя след това ранно ставане. След малко с момичетата ще измислим план какво точно да правим, но за сега сме си релакс. Сега пристигнахме пред един хотел, който ни беше препоръчан. Бутик хотел музея. И ето сега предстои да разгледаме какво толкова му е толкова впечатляващото този дел. Това е тази крушата, която с пишманието отдолу за десерта. Това са сушени плодове с топка сладолед. Това е пистачо баклава. This is ялама. Right. Ялама. И какво друго ни остана? Това е. That's all, folks. Добро утро! Днес очакваме да дойдат още три момичета, които да се присъединят към нашата компания. И за съжаление имаше проблем с техния трансфер. Кацане се на летището днес в 7 часа и ни се будиха с стрес, че никой не е дошъл да ги вземе. Съответно аз се свързах с хората, които са тук. Изпратиха им нова кола и в момента пътуват към нас. Аз чакам Бети да се приготви и отиваме на закуска, а пък Доника и Йоан отидоха да тренират. Ето я Бети. И се надявам и останалите три момичета да пристигнат благополучно и да съберем всички заедно. Момичетата дойдоха. Здравейте, момичета. Кажете сега какъв е проблема с вашата стая. Проблема е, че ние нямаме врата на туалетата. И в момента се чакаме врата. Е, какво имате? Отворно е? Перденце. С перде? Да, да. Има, има и прозорец. И прозорец има, обаче много яка туалетка. Между друго има и жакузи. Идвам да видя. Ето вече съм в стаята на момичетата, за да ви покажем. Един рум тур! Един тест. Прословута туалетна. Уху! Ама пък е много яка. Еха. Обаче чакай, това не е всичко. Я не си виж тук. Чакай, чакай да хем. Не стига, че тук има пърде. Прозорец. О, не! Ами тя според мен е за Honeymoon, вашата стая. Honeymoon Edition. О, яко е. Ще дойдохме в фешън стора за роклите. Вижте какъв избор от цветове, кройки, материи и сега трябва да си изберем. Ето това е една за рокля. Зелена. Исках оранжева, обаче не ще ми хареса на бело. И това е зеленчик. Сега време ще ми тази. Иначе също ще съм приятна. Ето сега и другата рокля, но момичетата не ме харесаха с нея и затова ще съм с зелена. А тая е човек.
Много яки ръкавици, ама не знам в какъв аутфит да ги включа. След обяда решихме да се поразходим малко, изкачихме един супер стръмен баир, но си заслужаваше гледката, вижте. Здравейте! Току-що, благодарение на Йоана, се сетих отново да заснима мястото, на което дойдохме. Намираме се при моите най-любими животни, конете. Вижте колко са красиви. Здравей! Здравей! Оказва се, че ако искате да яздите коне, трябва да си направите предварително резервация и ударихме града. След 3 часа ще можем да ги яздим, а сега е 12 без 10. Така че имайте го предвид. Този ресторант се нарича Сетен и е от тези автентичните с килимчета и възглавнички. Има невероятна гледка. И сега да ви споделим мнението от този ресторант. Също, Миленка, според тебе окей ли е за деца тук? По-скоро в Кападок или по-скоро не? По-скоро не, защото се е никъл да ръми. Знаме децата колко обичат да ходят. Нашите са на една възраст с нея, така че може би ще ги заведем някъде в Бодрум, Анталия, нещо такова. Тук не е много подходящо за сега, въпреки че там като идвахме имаше едно детенце. В момента отиваме към хотела, за да си облечем дългите рокли за фотосесията, които си избрахме предния ден и да видим какво ще излезе от тази фотосесия. Алелуя! Йоана, я се обърни. Мортиша. Вау! Всички сме така. Просто искам да покажа как се набряхме в колата. Все и тия ротички, ето. Лена шофира по този начин. Е, другите момичета, колко си отива с тази кола. Даже е така, много ме кефи Лори с очилапи с роклята. Беше супер прашно след тази фотосесия. Хората, които постоянно минаваха около нас и караха АТВ-та направо, ни разказаха играта. Имам чувството, че имам пясък и прах в очите и навсякъде просто. Но мисля, че като последна вечер ще ни възнаградят с едно страхотно изживяване, защото виждам пред мен каква гледка се разкрива. Ето вижте и вие. Това е организирано от нашия бар, ето там горе. Сега отиваме, за да хапнем вкусно и да си кажем чао с това страхотно място, наистина. Сега реших накратко да ви резюмирам какво ни струваше до тук тази невероятна почивка. Туристическата агенция, с която пътуваме, е Onyx Tour. Ползвали сме я и преди. С Дани ходихме в Доминикана с нея. Много са коректни. 480 евро, мисля, че струваше за 4 нощувки с включен самолетен билет, който е директен. Директно София, Невшехир, летището и обратно. А балоните ни излязоха 125 евро на човек, като, разбира се, не пренебрегваме пазарлък от моя страна, иначе вървят около 140-150 евро. За колата 300 лева ни излезе колата за 4 дни и
За сега мисля, че е това. Искам да видите дали някой е имал по-точно изчисляване и с такава прецизност на багажа. Куфърът ми 20 кг разрешено, 19,950. Ей, това е. Прибрах се от дома и вижте какво готино нещо ми се случи, когато отворих куфъра си. Първо видях това, че нещо е потекло върху чантата ми на By Far, която толкова много харесвам. След това осъзнах, че това нещо е Eli Lavo. След това видях това и след това се сетих, че там бях сложила шампулане балсама на Pantene за изрусена коса, които са лилави. И всичко е мазало. Ужас. Куфър ли да си купувам, да го умия ли, не знам кое ще ми е по-лесното. Нека с това да приключим този влог с тая смешна за вас ситуация, но не и за мен. Пожелавам ви много хубави емоции. Благодаря ви, че гледахте това видео и ще се видим скоро отново. Чао!